Много се радвам, че успя в многото ангажименти, посред многото ангажименти, да се отзовеш на нашата покана и да бъдеш гост днес в студио БТА, защото пристигаш откъде? Аз пристигнах от Горно Бланово. Какво имаше там? Там имаше откриване на един културен център. Имах честа да свира на рождения ден на Игнат Канев, нашия голям българин, който живее в Канада и работи, развива таланта си от години. И поощрява българите, които да, са там. Да, наистина, помага много. И неговите роднини организираха, както обикновено се прави, неговия рожден ден. На това го свързаха с откриване на културния дом. Там едно прекрасно читалище, което дано да има живот, културен живот. Това село се пада малко между Русе и Свищов. Дано да двата града да имат някакво оптимално решение и да развият този център. Непрекъснато пътуваш и много рядко се случваш в София, но сега пък поводът е много интересен и много вълнуващ, предполагам, за теб, защото ставаш баща на един много младичък фестивал, джаз фестивал, Жълтите павета. Ми предстои да се роди. Да. Стискаме палци. Стискаме и се молим. Палци. Да, наистина. Аз отсъствам от София, но пък като присъствам много доста качествено. Обемно, качествено. Сега предстои да се случи този концерт, поредица от концерти в рамките на фестивала Жълтите павета. Това е Софийски музикален фестивал. Бях подтикнат, провокиран или изобщо подхлъзнат в тази авантюра от столична община. И аз захапах въдицата с една дума и реших да се впусна в създаването, изграждането и проявата на първия този фестивал, който ще се състои на 10 и на 11 октомври, след два дни. Той е балкански по своя формат, понеже помощта, която получих, не от с особена сила и трябваше да привикам, помоля, прегърна и убедя мои приятели, които също финансово ме подкрепиха, за да се получи цялостно този фестивал. Тежко е в това време, във време на икономическа криза и на социално-политически сътресения в България, да раждаме деца, така ли фестивали. Така е, но той ще бъде сега два дни. В двата дни ще има по два сета. Нали така? Да. Можеш ли малко по-подробно да ни разкажеш кой ще участва, кои са гостите, първите гости? Да. Аз, организирайки този фестивал, разбрах, че софийската публика изобщо е забравила какво означава фестивал. Забравя фестивални дни, вечери, тая атмосфера на фестивал, как изглежда. В програмата всяка вечер има две групи, които свирят. Публиката си мисли, че купувайки билет за вечерта, ще гледа само един концерт. Не може да предположи, че от 7 и от 9 има два различни концерта. И може би те първа трябва да се поработи и в тази посока. Ние сме от ние хора, които помнят големите фестивални вечери в зала Универсада през 80-те години и знаем как изглежда духът на фестивал. Първата вечер на 10 октомври вечерта ще бъде открита от Васил Хаджиманов бенд от
Сърбия, една от водещите етно-джаз групи на Сърбия и на бивша Югославия. Васил Хаджиманов е с голям кръг от почитатели в бивша Югославия и той постоянно не спира да прави турнета. Да шета, да. Негов гост вокалист ще бъде Байрам Киноли от Косово. Той сигурно ще бъде изненадата на вечерта. Защото ние много малко знаем за културата на Косово и за техните изпълнители в тази посока, в джаз, етно-джаз. Групата на Васил Хаджиманов е била в България. Те свирили на Пловдивските джаз вечери и много от неговите почитатели сигурно ще бъдат и на концерта му. А втората група на 10-ти ще е групата на Костас Теодоро от Гърция, който пък ще има гост, перкусионист от Турция, от Истанбул, Изет Кизил. Костас е познат от групата Балкански коне, той е басиста на групата. В случая ще има и гост от Лондон, английски тромпетист. И останалите са гърци пианист и баянист. Коста е интересен и изненадващ. Той ще свири, освен на контрабас, основният му инструмент на перкусия, на акустична китара ще припява, типично в негов стил. Вечерта след концертната програма, долу в клуб Максим, предстоят джем сешени. Първата вечер водещи на джем сешена са уния момчета от квартета на Мирослав Турийски от Пловдив. Самия Мирослав Турийски клавишни, Николай Карагеоргиев електрическа китара, Александър Леков контрабас или бас-китара и Начо Господинов барабани. И така завършва първата вечер. Втората, аз имам удоволствието да споделя, че тя ще се открие от Теодора Янаки, една прекрасна джаз етнопевица от Румъния, която е от еврейски происход, смесва румънска-еврейска музика с джаз. Тя е винаги в някакви творчески авантюри устремена и този път с нея ще свирят италиански бандонеонист и един перкусионист от Сирия. Много изненадени очакват в нейната програма. Втората група на 11-ти е Хемос колектив, в която и аз участвам. Това е една група, създадена миналата година в България. Изключителното присъствие на Боян Зет искам да споделя. Това е един от в момента най-активните, най-извисените джаз пианисти на Европа и отвъд Европа. Той беше музикант на годината, джаз музикант на годината за Франция преди 2 години. Преди това е получавал също и честта да бъде един от най-добрите музиканти на Европа. Заедно с него ще бъдат Мартин Гакуновски и контрабас. Той от... Да, искам да споделя, че всички от групата са пак от балкански происход. Самия Боян, той е босненско-сръбски човек. Мартин е македонски човек, но живее в Кьон. За разлика от Боян, който живее в Франция, в Париж. И Костас Анастасиадис, който ни е кумши от Гърция, но години наред е живял в Калифорния и
притежава един от невероятните таланти на перкусионистите, полиритмичен талант, който кара ректора на Калифорнийския университет да създаде награда за неговия талант и всички ние, които искат да го следват, би трябвало да поработят доста, за да получат тази награда на името на Костас Анастасиадис. Вечерта, след концертната програма, ще продължи с джем сешън отново в клуб Максим. Водеща група е Димитър Карамфилов трио, Шибил Бенев китара и клавишни и Атанас Попов ударни инструменти. И така, живот и здраве, би трябвало да се състои този първи музикален фестивал Жълтите павета. Аз съм сигурна, че ти колкото и да си зает, ще бъдеш грижовен баща на този фестивал. В момента имам екип, прекрасен екип, който е сведен до минимум. Имам технически директор Иван Минчев, пиар Бойка Велкова, Теди Лихова е по визията и по всички уния материали, които изисква да има всеки фестивал. Имаме сайт, Илиан Юрданов се грижи за сайта на paveta.bg на фестивала. И те първа започват да пристигат и други към екипа, като преводачи, като шофьора дори, всички ни помагачи от страна на театър Българска армия, всички медийни партньори, както и вие в случая, и моите приятели, които сигурно някои от тях ще дойдат, някои няма, ония, които подкрепиха също финансово събитието. Те са заети хора, сериозни хора и когато имат свободно време, винаги го влагат в духовното си развитие. В случая сигурно ще пристигнат и от далечни за София места. Какви са най-близките ти планове сега, след като се състои фестивала Жълтите павета? На следващия ден трябва да съм в Пловдив. Там след моето оттегляне от фестивала миналата година, аз бях 6 години артистичен директор, настъпиха доста промени структурни, но желанието на пловдивчани да съхранят този наистина добре създаден и изглеждащ фестивал. Милчо Левиев беше неговия баща и основател в началото. И просто ще има 3 или 4 концерта, които наистина няма да създадат фестивална атмосфера. Там аз ще участвам следващия ден на 12-ти, след като приключим тук с моя оркестър, Теодос Спасов оркестър, с музиканти от Пловдив. Като гост на оркестъра съм поканил Димитър Льолев от саксофон и ще бъде наистина интересно.